познавам Моцарт. Моцарт е изчезнал. Моцарт! Да, не съм го виждала от... 1791 година? Да, именно от толкова много време. Спри, престани! Какво правиш? Нотички, защо се гърчиш? Защото се опитвам да изляза. Трябва да намеря Моцарт. Ще ходим при крале и при кралици, заедно на пищни сватби, на всякакви тържества. Излага сол ключ. Не съм! Къде е Моцарт? Доведохте при Моцарт. Къде? Той е тук. Къде е това тук?